Ето я и най-любимата ми мажоретка. Защо просто не ме оставиш на мира? Не. А сега започва. Ами пробвай се. Какво става, брат? Запознай се с моят човек Веско от Б клас. Приятно ми. И на мене. Ти какво правиш, братле? Гаджето ти ли гледаш? Да, човек, пак се правят. Дали? Леле, те ще си избият за тебе, брат. Тя ма отида да ги мачкаш. Не се занимавай с нея, няма смисъл. Направи ли ти нещо? Не, тя нищо не може да ми направи. Тръгвам. Айде. Чао, Лили.